Казвам се Иван Пронов, управляващ директор съм в Sonotech Machinery и Sonotech Property, които са част от Sonotech Group. Sonotech е компания, която се занимава изцяло с изграждането на фотоволтаични централи. В момента в Sonotech работят над 1700 човека. Казвам се Калин Йотов, аз съм ръководител в фирма Sonotech. В момента се намираме на проект Хаджи Димитрово, близо до град Ямбол. Големината на парка е 100 мегавата. Имаме в момента 4 машини Caterpillar на този проект, 2 мини челни товарача, един булдозер и един багер 13 тонен. Машините Caterpillar са доста удобни за работа, чувствителни са, надежни, сигурни, компактни. Също така мога да добавя, радвам се да бъда част от екипа на Sonotech. Гордея се с постигнатите успехи до момента, с изградените проекти. В детайли Sonotech Machinery цяло се занимава с машинния парк на група. В момента разполагаме с 36 машини Caterpillar, а всичките са закупени в рамките на една година. Оказва се, че в лицето на Елтрак намерихме един много сериозен партньор, който може да откликне на нашите желания и възможности за по-нататъчното ни развитие като фирма, която се занимава с специализирани машини. Всяка една машина има своята специфика и истината е, че в машината Caterpillar 299, която е основна от машините, които ние закупуваме, се оказа, че тя е по-голяма, по-бърза, с по-голяма товароносимост и нещо, което ни дава сигурност в нашата работа. Казвам се Анас Барбарауи, работя в Sonotech като технически асистент. Намираме се на новооткритият обект Верила, намиращ се на село Кривина, област Дупница, с мощност от 124 мегавата. Обект се намира на южния склон на Верила планина. За нас беше такова предизвикателство да проектираме и да изготвим такъв голям соларен парк. За изготвянето на соларният парк ни бяха необходими миничелни товарачи, телехендери, багери, от които част миничелни товарачи CAT 299, багери CAT 314 с пълна окомплектовка от кофи и планировачна. Често използваеми за този точно тип терен са и миничелните товарачи CAT 299, които използваме на обекта. Нашето желание е машините да издържат повече от машините, с които сме работили до сега. Не за друго, защото обектите, на които работиме, са изключително трудни терени и на нас са ни необходими машини, които имат, бих казал, възможно най-надежната ходова част. Истината е, че се надяваме Sonotech да е показало и да е дало яснота за това, че всъщност ние искаме да работиме с партньори, които да може да разчитаме на тях във всяко отношение. Мисля, че намерихме такъв партньор в лицето на Елтрак, която всъщност представя Caterpillar. И се надяваме за бъдеще, в следващата година, това да даде желаните резултати. Най-много се гордеем с, бих казал, резултатите, които постигаме, защото резултатите говорят сами за себе си, за това, което ние постигаме като фирма и това, че виждаме усмивките по лицата на нашите клиенти.